Един от мотивите на левицата да предложи за второ и трето дете на работещи родители да се дават по 10 минимални заплати е именно драматичното положение с демографията, което ставало ясно от доклада за националната сигурност за миналата година, който се гледа по комисии в Народното събрание. В доклада от 200 страници, 19 страници се отделят за демографското положение на страната. Самите управляващи осъзнават. Но по отношение решаването на демографските проблеми отделят две страници. Тоест безидейност във въпроса, защо миналата година България е намаляла с 49 995 човека, сме намаляли само за миналата година. С близо 3% по-малко деца са родени. Това е задълбочаваща се тенденция, която експертите казват, че до няколко години ще се премине критичен праг, след който трудно обществото ще може да се самовъзпроизведе, да произведе работници, да произведе бъдещето си. Затова трябва да се предприемат спешни мерки, има и други застаряващи държави. И едно от първите неща е да подпомогнеш, да окуражиш хората да имат повече от едно дете. Разбира се, след това да предприемеш и други мерки по отношение на децата, качеството на живот, сигурността в страната. Но първо, хората трябва да решат да имат по 2 и по 3 деца. Вчера Народното събрание отхвърли предложението на социалистите за преизчисляване на пенсиите, което те внасят 5 пъти за 2 години. Преизчисляването е необходимо, тъй като с промяната на коефициентите, хората, които са работили едно и също време, но са пенсионирани по различно време, получават страшно различни пенсии. И такова преизчисляване е правено за последен път през 2008 година, което води до изравняване. 40 години, примерно, работила медицинска сестра, е пенсионирана 2002 година, получава почти на половина на парите, които ще получи друга медицинска сестра, работила 40 години и пенсионирана тази година. Така че това преизчисляване на пенсиите е необходимо. Възрастните хора го очакват, справедливо е, но и това беше отхвърлено. Като за всяко предложение ние сме посочили конкретен брой хора, които ще бъдат засегнати, конкретна сума и конкретно откъде да се вземат средства. Според Пенчо Милков, за преизчисляването на пенсиите са необходими 500 милиона лева, които е можело да бъдат осигурени при бюджетен излишък от близо 3 милиарда лева.